Крият така неподозирани изненади. Как да реагираме при неочаквана агресия от кучета? Въпросът стана актуален. Ще припомним, след като през уикенда в един от големите паркове в София 5 деца пострадаха при нападение от домашен любимец. Марията Николаева включваме сега с ценни съвети. Марията, здравей! Здравейте от Южния парк. Ето на тази поляна в събота три деца бяха нападнати от домашно куче. Белгийска овчарка. Те са с леки наранявания. Децата са на 4 и другите две са на 8 години, които са пострадали. Белгийска овчарка, ето така изглежда тази порода куче. При мен вече е Венцислав Дачевски, който е треньор, дресьор. Господин Дачевски, четох, че белгийската овчарка я описват като покорна и интелигентна. Какво може да предизвика агресия? Всъщност, белгийската овчарка е работна порода куче, която е селектирана за военните и за полицията. Кучета с изключително силни инстинкти, предназначени за специализирана работа. Това означава ли, че всички домашни любимци от тази порода трябва специална дресировка да преминат? Не само от тази порода. Все пак не трябва да бъдем расисти и да разглеждаме породите като едни и други. А всяко едно куче трябва да преминава курс по обучение. А по-важното е, преди да вземем кучето, преди да се стигне до курса, да бъдем напълно наясно това куче, което го взимаме, за какво е селектирано, какви са плюсовете, какви са минусите. Според вас, какво е породило агресията у домашния любимец, който нападна децата? Нямам никаква представа, честно казано. Не познавам кучето, не познавам ситуацията. Това, което видях, е прекалено малко в медийното пространство. Може и чисто кучето да е тръгнало да гони децата, като да играе с тях. Факта, че няма толкова сериозни нападения, наранявания. Самия собственик каза, че кучето ги е блъскало, което той не намекна, че е било игра, а че е било нападение. Не мога да защитя кучето. Съжалявам за децата. За това, как се реагира в такива ситуации? Ако изпаднем в ситуация, децата ни са на поляната, появява се агресивно куче, което ги напада. Каква е правилната реакция в тези случаи? Това, което обяснявам и на малки, и на големи, е, че когато има ситуация, когато ни нападне куче, трябва да запазим самообладание. Не трябва да бягаме, не трябва да викаме, по възможност да застанем на едно място. Нямам точно представа какво се е случило, но лично аз и като родител, и като човек, работещ с кучета, в тази ситуация бих отишъл при всяко едно дете, до което мога да стигна, за да го предпаза. Мисъл, не да тичам просто след едно куче да го спирам, а да отида при децата. Може би, не знам точно какво е било, но вероятно тези деца са били самостоятелни в този момент и те са се пръснали като кегли с поляната и кучето е почва да ги гони. Да, другия въпрос е какво е правило кучето без намордник. Има тук заградени пространства в Южния парк, аз също си разхождам децата тук и ми прави впечатление, че има градинки обособени за точно за дресировка на кучета, за разходки. Трябва ли те да се използват и може ли кучето без повод и намордник така да тича из поляната? Трябва да се използват. Те са и за облекчение на стопаните, и за спокойствието на собствениците. Доколкото прочетах на едно място, кучето му се е било скъсала каишката или се е било отскубнал. В смисъл, мисля, че не е било пуснато целенасочено. Целенасочено не, но собственика не потвърди, че така е имал някакъв инцидент. Призна, че е било без намордник. Нека да покажем сега и някои така основни черти на белгийската овчарка. На 6 месеца казахте, че... На 6 месеца това е бебе, с което тепърва съм тук. Съм започвал да се занимавам. Първите стъпки, с които се започва с едно кученце, е то да ходи след храната, да получава награди. Нека да покажем някои команди, на които сте го научили. Седни. Браво на момчето. Долу. Окей. Браво. Много е важно кучето да има много сериозна връзка с стопанина и да няма възможността да прави връзка с заобикалящата го среда по-силно, отколкото с стопанина. Защото ситуация като тази, ако кучето има силно изградена връзка с стопанина, то няма да ходи при деца, няма да ходи при кучета, при колездача и който иде. То ще следва човека. Затова, когато обучаваме кучето, винаги трябва да имаме наградки. Те може да бъдат под формата на храна или да имаме съответно играчки, с които
да задоволяваме потребността на кучето, да тича, да играе, да се дърпаме. Но в цялото нещо е да направим контакта. Аз и кучето. Тоест, всяко едно куче все пак трябва да бъде дресирано. Не е просто необходимо да си вземете един домашен любимец вкъщи. Всяко едно дете ходи на училище, както всеки един шофьор трябва да мине шофьорски курс. Нали така? Да. И не смятам, че трябва да зачеркваме порода, куче и ситуация заради дадена ситуация. А в случай на нападение, както чухте, не дай Боже, най-важното е да запазите хладнокръвие. Кучето, което е нападнало децата, е взето от теко равновесие и неговата съдба те първа ще се решава от институциите. Това е от нас. Благодаря ви за полезните съвети. Марията, много благодарим. Изключително полезно беше това, което видяхме, с ценни съвети, защото е важно да реагираме правилно и адекватно в такива ситуации, а не да изпадаме в паника.